И на фона 90-те минути мога да се каже, че загубата може да бъде заслужена, макар че аз мисля, че в много моменти изпълнявахме това, което искахме. Вярно, първото по време изнасяхме топката, но не можехме да създаваме добри атаки напреде. Губихме я по-бързо, абсолютно нормално. От един път или от пет дена, аз ви казах и преди мача, трудно може да стане, но мисля, че момчета се стараха и дадаха всичко от себе си. Жалко след такова хубаво начало. Просто трябваше да се опитаме повече в средата, да останем и да ги бием и по-напреде. Ние се прибрахме прекалено близко до нашата врата, което създаде, разбира се, самочувствие на отбора на Чехия. И затова и съответно ни изравниха. Бити ви. Не съм казал, че са нашите футболисти по-добри. Казах, че някои от нашите футболисти имат по-добри показатели от тях. И това е нормално. Футболът се играе колективен спорт и разбира се, когато чешкия отбор беше много агресивен, изключително агресивен на предни позиции. Ние се справихме в много моменти добре, но имахме в моменти, в които имахме трудности. Те неща трябва да ги анализираме и да ги примахнем по най-бързия начин. Иначе, като цяло, смятам, че направихме един не лош матч. Дарик. Господин Велков, съгласен ли сте, че съперник като че ли беше по-добре физически, някакси по-бързи, по-свежи ми се видяха? Може би това се дължи на първенствата, които играта на нашата предвидна от първа лига? Те неща не може да ги променим. Ние мога да променим много неща, но кондицията, която имаме в национална отбор, не може да се прави. Тя се прави в клубните отбори. Така от време на време изглеждаш и разбира се, че чешкият отбор е малко по-динамичен в определени моменти. Аз затова исках да притежаваме топката, за да не можем да почиваме като я притежаваме и да не влизаме в такава динамика, защото ако влезем постоянно в такава динамика, ще ни бъде много тежко. И мисля, че в някой момент се получи добре. Нова телевизия след това с портал. Не смятам, че имало притеснение. Нормално е в такива важни матчови, които на всяка цена трябва да вземеш нещо. Особено когато вече си го взимал, влиза психологията в този матч. Ние ще си говорим, ще разговаряме с футболистите. Трябва колкото се може по-бързо да владеем такива ситуации, за да не изпадаме, да държим резултата в наша полза по-дълго време. И аз мисля, че момчето се бори и се опита да направи всичко, което му беше даден като задачи. Сега, ви знаете, нормално е, когато си млад, да имаш фази по време на играта. Не беше негов ден днеска, но в дефензивен план си свърши работата. Нормално е, млад футболист, трябва да го чакам. Нали? Всеки път задавате на всички треньори въпроси, кога ще пускаме младите. Ето, пускаме младите, нека да трупат опит и в края на краищата дори едно полувреме е за него огромен опит. Бити. При всички положения равният резултат винаги е добре за нас. След като противниците правят равен резултат, е добре за нас, но аз казах и преди матча, не ми се искаше този матч да завърши с загуба. В края на краищата това е футбола, трябва да я приемем. Имаме още някакви шансове, трябва на всяка цена да победим Косово вкъщи и да чакаме и другите резултати.
БТВ. Ами това е въпрос, че преподим иска да ви питам, след като не успяхме да изпълним план минимум, за да кажа как се изменят плановете на нататък. Плановете са матч за матч. Докато имат теоретически шансове, ние се борим, ще даваме всичко от себе си, се опитваме по най-бързия начин да задържим това, което позитивно е имало по време на матча, защото имаше доста хубави неща, но ще трябва да бъдем по концентрирани и по да търсим повече вратата на противника, да създадем повече положения. И това е. Трябва да се работи. Нова телевизия. Рамките на шегата, господин Бълков, сякаш през по-голямата част от мача липсваше Бълков на терена. Човек, който да задържи толкова малко по-дълго време да бъде в нашите притежания. Еми, аз ви казах, че има един футболист, който може да го прави това нещо. Не всеки път му се получава. Това е Тошко Неделев. Но първото по време, пак казвам аз, имаше наистина след гола, може би много бързо стана този гол. И имаше едно такова притеснение да не сбъркам, да не... имахме моменти, в които повече мислехме за защита, отколкото да притежаваме толкова да ходим напред. Което е нормално, но те неща трябва да ги коригираме по най-бързия начин. Други въпроси, колега? Да, много. След края на матча имате мотивационна реч към футболистите. Какво им казвате, че може да изглежда нещо? Еми, какво им казах на футболистите? Казах им, че много неща се получиха добре, върху други трябва да работим. Все пак ние си тръгваме за България с дигнати глави. Това им казах, въпреки загубата. Спорта. Може ли малко по-силно, че не чувам? Още преди двубоя с Чехия казахте, че мислите и за втория матч преди състава. Да. Както, че Георг Костелин беше извън групата, че давате, че може да играе втори матч. Вие са колко промени може да очакваме за матча с Косово? Сега трудно мога да ви кажа колко промени може да очакваме за матча с Косово. Костадинов имаше леки проблеми, аз и преди този мач го споделих. Бяхме му дали 1-2 дена малко по-облегчен режим на работа. Последните ден и половина-два тренира, но поради тая причина решихме да не рискуваме с него, защото да не го загубим за втория мач. Така че се надявам той да бъде на 100% за мача с Косово. Имаме много други футболисти, които не взеха участие в този матч. Нека да се възстановим по най-бързия начин. Нямаме много време да видим кой как ще поеме това натоварване и предполагам, че тук е за 1-2 ден най-късно трябва да имам вече поглед на нещата за матч с Косово.